Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с предаването Фолклорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. В първата част на това издание на Фолклорна трапеза ще ви срещнем с Мариана Стоянова, Йорданка Димитрова и Васи Стоянова и трите от фолклорна група Стримона от Сандански. С певиците от група Стримона заснехме три рецепти в рамките на 8-я национален научен семинар «Траки, вино и култура», който и тази година се проведе в град Мелник. Заснемането беше свързано с едно от съпътстващите събития на семинара, а именно представяне и дигитална видеоконверсия на традиционни ястия и вина от Мелник и региона, осъществени от екип на Еврофолк TV и телевизионното предаване «Фолклорна трапеза». В епизода, който беше излъчен миналата седмица, ви показахме как жените от Сандански правят така наречения попарник. Днес следват рецептите «Свинско месо с кисело зеле» и «Тиквеник». А по-късно в рубриката «Ето находка» очаквайте да чуете песните на фолклорна певческа група «Тракийка» към Тракийско дружество Димитър Маджаров, град Кърджали. И така, след всичко, което уточнихме под съдържанието на днешната ни среща, сега е време и за първото фолклорно изпълнение. Нека да го видим! А сега е време да ви пренесем виртуално в град Мелник, за да ви срещнем с Мариана Стоянова от фолклорна група Стримона от Сандански. Тя ще покаже своя вариант на рецептата свинско месо с кисело зеле. Уважаеми зрители, днес екипът ни е в град Мелник, както вече стана ясно. До мен е Мариана, която ще покаже една от местните рецепти тук в града и в района на Сандански. Какво ще предложите на нашите зрители? Значи свинско с кисело зеле, което се прави в гювече, подходящ съд. Това е интересно. Да, и започваме с свинското месо. Нарязано ни е. Предварително сме подготвили подправките. Червен пипер, бахар, дафинов лист. Едно от нещата, които най-върват на зелето, дафинов лист. Да. Малко брашно, олио и черен пипер. Първо кавърдисваме месото. Като при това ястие трябва предварително да кажем, че никаква сол не се слага, защото киселото зеле е солено. За да не го направим... Какво е важно за месото? То е шарено. Да, от джулан. От джулан е месото.
Може да се използва всекакво месо. Бут, джулан, каквото имаме под ръка. Кавърдисваме го. Защо се прави това? За да може да се овкуси малко. И като се сложи с зелето вече в гювечето, при самото изпичане, месото да си поеме водата от зелето, зелето да си стане както трябва. Кое е най-доброто съотношение месо-зеле? Как преценявате? Трябва от кое колко да сложите? Ами на око. На око, прямо съда. Ние сега трябва да, като се кавърдисва месото, да го усолиме. Малко. Само месото. Само месото. Така. Готови сме. Започна да побелява. Да. През това време, докато се прави, да се нарежеме магданоза. Част от подправките могат да бъдат по избор. Да. В зависимост от вкусовете. Черния пипер не всички го предпочитат, но по принцип се слага. А ако решат да не слагат, да не слагат, защото някои си имат и проблеми и черния пипер не е много за предпочитане. Но пък е вкусен, като се сложи с него, вкусът е много по-друг, отколкото без да... Днес ние показваме вашия вариант на рецептата. Да. Отглежда ли се зеле тук по вашия край? Да. Вере ли? Зеле кюсе от най-хубавата порода. Гледа се по Петричко, много се гледа. По Сандански по-малко, но там по Петрич много гледат зеле. Има една голяма борса и на борсата се предлага. Да. А как го правите? Ами киселото зеле ми по принцип се слага в бидони. На времето се е слагало в дървени каси, които вече ги нема. Ние, например, имаме една, пазиме. Но сега, по-съвременно, в бидони изрязва се кочана на зелето и в него се слага морска сол. Морска сол. Зелето трябва да преседи 2-3 дена преди да се изреже, за да може малко да умекне. После се слага морската сол, редът се в бидона. Може да се сложи царевица, суха царевица, дюла, за да стегне, да е по-стегнато зелето. Пълни се с вода и се претаква. Колко пъти? Ами хубаво е всеки ден да се претаква. Докато стане и докато кисело стане. Лекар. Да, докато стане. Какво друго готвите с кисело зеле? Ами с кисело зеле правиме зелник, да ви кажа. Значи зелника, името зелник е от кисело зеле, а не от прас. По принцип ние в нашия регион казваме зелник на баница с прас. Но зелник, истинското име е от кисело зеле. Зелето се кавърдисва с червен пипер. Прави се една дебела кора, да излезе от тепсията, и 2-3 тънки кори. И между тях се слага плънка от зелето, навива се по краищата, остава се пак да втаса като попарника и се пече. И това е името зелник. Някои краища на зелник казват, наричат баницата, която е с зелени. Да, да, и това може. И това като идея става. Да. Защото на времето са се правили баници с лапът, с куприва, с... Да, не е като... По принцип ние, като се каже баница, знаеме сирни яйца. Не е необходимо да се наготви изцяло месото, а само леко да се... Леко да се кавърдиса. Не добавяте ли още подправки или това е? Ами, като сложиме зелето. Така? Месото ни е вече готово, леко е кавърдисано и го изкарваме. Давате тигана за зелето. За зелето, да, зелето да се овкуси с подправките и тогава вече всичко се слага в гювечето.
Това е сезонно ястие. Да. Приготвяте ли го за определен празен? Ами по принцип за Божик, за Христов ден, празниците, зимните празници. Йорданов ден, Иванов ден. А ако всички нямат гювечета, може да се използва и обикновен гювеч за фурна. Така. Сега слагаме зелето. И почваме с подправките. Така. Първо червения пипер. Червен пипер, бахар, хайде да сложим и черен пипер. Добре. Така. И дафинов лист. Така. И зеления магданоз. Защото най-накрая лише се сложи. Да. Най-накрая и се слага и малко водичка. За да може около час, час и половина да ври, докато се свари месото и зелето. Изглежда апетитно. Най-вероятно ще бъде много вкусно. Ай, вече ухае. Ами, като стане готово, тогава е най-апетитно. А иначе, ако няма зелен магданоз, може и сух магданоз. По желание може да се добави и доматен сос. На кисело зеле доматен сос? Да, да. На колко градуса ще го пече? Ами на повече градуси трябва да се пече. Иска търпение. 300. Да, защото и време отнема, а и зелето трябва да умекне, месото трябва да се свари. Ако... Как са го правили на времето на печката на бабен огън, обаче то се прави 2-3 часа. Варено. Да, да, да. Това е вариант. Да сложим и малко брашно. Това ще го сгъсти? Да, да, да. Нали вода се слага. По същия начин може да се направи и с пресно зеле на фурната. Защото някой не харесват кисло зеле. Сега наливаме малко олио. Добре, казвате колко. Нека, нека, зелето поема олио. Така, достатъчно. Не се редува зеле с месо и сега не, се всичко не. Се разбърква, вероятно. Да, да, да. Всичко слагаме и се разбърква. И се налива вода. Така, ето ви месото. Свинско са зеле, не зеле са свинско. Да, свинско са зеле. Кисело зеле. С кисело зеле. Така. Добре, овкусено. Сега слагаме и сега вода. Водичка. Да, вода и... Ами, всичката. Да, така. И сега го затваряме и го слагаме във фурната да се пече. Уточнихме. Ми, 250-300. За да стане за час, час и половина. И пак се пробва месото. Да. С виличка да се види месото дали е готово. Ако е нужно, още малко се пече. Месото трябва да е готово. На вкус. Много благодаря за тази рецепта. Желая ви живот и здраве. А вас, уважаеми зрители, приканям да си запишете рецептата за това свинско с зеле. С кисело зеле. Свинско с кисело зеле на фурна в гювеч, както го правят тук в Мелник. Свинско месо с кисело зеле.
Необходими продукти. 1 кг свинско месо. 1 кисела зелка. 2-3 чайни лъжици червен пипер. 1 чайна лъжица черен пипер. 3-4 зърна бахар. 1-2 листа дафинов лист. 1/2 връзка магданоз. 1-2 супени лъжици брашно. Около 100 мл. Олио. Oh, thank you.
Следващата рецепта, която ще имате възможност да видите в рамките на този епизод на Фолклорна трапеза, е тиквеник. Любимата на мнозина от нас баница с тиква ще приготви Йорданка Димитрова от фолклорна група Стримона от Сандански. Уважаеми зрители, следва рецепта на баница с тиква. Това е една от любимите ми баници и аз с удоволствие ще проследя технологията по нейното приготвяне. Благодаря. Живи и здрави, почваме да месиме тестото. Най-напред се подготвя тесто. Да. Правиме гнездо в брашното. Слагаме щипка сол. После взимаме каничката с вода. Водата трябва ли да е топла? Няма значение. Няма значение, да. И почваме да месим. Тук не се слага мая, сода, мляко, нищо? Не, само солчичка малко се слагат. И така, понеже това е с захар. Тиквата е с баницата ще бъде благ. С захар не се слага друго. Самата тиква ще бъде допълнително вкусена. Допълнително вкусена с орехи и канела. Да. Това ще бъде любимата ми комбинация. Да, да. Колко голямо трябва да стане тестото? Как преценявате колко вода ще налеете сега? То си показва вече брашното, дали ще поеме още вода или не. Тук имаме половин килограм брашно. Да, половин килограм брашно имаме. И то още мъничко ще се сложи вода. И после почваме вече да го забъркваме изцяло с брашното, да стане хубаво тесто. Твърдо или меко трябва да е за този вид баница? Не много твърдо. Не много твърдо, че твърдо тесто се трудно точи. Да. Ще го оставяме ли да престои след като го обмисли? Той не е с мая. Той се остава с мая, когато е малко да престои, за да бухне така малко и да почнеш да го точи. Това може веднага да го почваме и да го точим. Значи става сравнително бързо. Да. Какви поводи правите тази баница? Тая баница се прави по всеки един повод. Стига да имаш тиква и зимата може да си я направиш. Не само летото, когато има тиква. И от зимата има тиква и се прави, когато имаш желание и тиква, когато има, се прави. Винаги. А тиквата се съхранява сравнително лесно, да. Тя не е капризен плод. Не е капризен плод и се в мазетата на хладничко се стои и така. Ще мъничко тук ще сложим и ще почнем да го умесвам. Правите ли в семейството си? Харесват ли вашите хора? Много често си я правиме, когато се събереме всички децата и ние си правиме баница. Кажат вуничката, бабо, искам баница. Готово би, баби. Почваме и правим баницата. Желанието трябва да се изпълни. Вие сте от Сандански. Разкажете ли маничко за този град? Как да ви кажа, града е много хубав, пълен с почиващи и с благоприятен въздух. Да, известни сте с въздуха. Да, и особено и с минералната вода. Да. Не е само с въздух и с минералните води, които ги имаме в Сандански. Тук идват много хора на лечение. От всекъде идват хора и са доволни, продължават да си идват, докато намерят лечението. Да. За какво помага водата в Сандански? Как да ти кажа? Тя помага на много работи. Имаме миро, което казват, че помага за очите. Измиваш си очите, плакнеш. Ако имаш перде, то се махал на очите. И много хора идват пълнаци вода и за пиене оттам, и за очите да си мият. За сега въздуха ни е много хубав и желаем още по-хубав да става града и с повече почиващи да пристигат. Нека така да бъде. Да. Задържат ли се младите в Сандански? Намират ли препитание? Имат препитание, понеже има много такива гръцки цехове. Тие дойдеха откъде, не знам, не мога да ви кажа, но има много, които много млади хора всички в гръцките цехове останаха да работят. И така, има и мъже, има и жени. И така. Туризма е развит. Да, туризма е развит, имаме хубав туризъм. И така. Колко кори ще излязат от това тесто?
Ами, така като гледате? Като ги гледам 4-5 корички. Ще излезат нормално. Да успокоим домакините, които не могат да месят и точат, че тази баница става изготови кори. Става, разбира се, стига да имат желание, да, като нямат желание за да точат с ръце и точилка, има готови кори. И сега има най-различни кори. Може всекакви кори да си вземат и да си направят баница. Макар и на око водата се оказа точното количество. Да, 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 да. Е, то не може всичко точно да се измери, но все пак горе-долу се оправя. Така. Не, малко ще го умеси тук на плота. Да, на плота, да. Майсторски месите или че много пъти сте месите? Като се налага, ще месим, що да правиш, така. Какви другите стени изделия обичате да правите или тези поне, които са любими на тези, които са на вкъщи? Да, вкъщи, които децата ядат, най-много те се готват. Това, което не го ядат, има ли смисъл да го правиш? Нема смисъл, тъй като знаеш кое ядат децата, веднага почваш и така. Какво им месите? Еми, питки месиме, фугачи, тутманици, баници и така. Живи и здрави да са, да има кой да яде и така. Ето, 6 кори ще излезат. Вита ли ще бъде баница? Вита, да. Всяко топче се замесва да. Отделно. Да. Преди да почнем да точиме корите, трябва да вкусиме тиквата. Да изложим канела, орехи и малко солче в нея и почваме да точим. И това трябва да се види как се рендосва тиквата. Не е много лесно. Не е много лесно, да. Това е тиква цигулка или каква цигулка, е тази? Цигулка, да. Кой е най-подходящия сорт за такава баница? Свинската тиква. Дето е казано, да, свинската тиква е най-подходяща. Бяла? Не бяла. Жълта е тя. И тя е жълта, но я казват свинска тиква. Са, за какво я казва свинска тиква? Не мога да ви кажа, но не, тя е най-добре за тиква. По-суха, по-сладка. По-суха е. Та е по-влажна, така, по-мека. И сега ще се налага да изсеждате. Малко да се изцеди, да. Затова. И тя става. Става, да. При, на начин, че няма свинска и тая става. Жените се справят с всичко. По неволя. Така, сега ще сложим малко солче и ще... Солта? Е, там на дъската може. Сега ще объркам с солта, да пусне... А, за това ли е солта? Да, да пусне водата. Да пусне водата. И се изцежда. И се изцежда и при изцедената тиква вече слагаме орехите и канелата за поръсване на корите. Захарта ми се вижда доста голямо количество. Всичката ли ще я сложи? Всичката. Не.
И вече тук става магията. Да. Канела, около чайна. Да, едно пакетче канела, около 150 грама орехи и така. Разбъркваме всичко и вече плънката е готова. Захарта я поръсваме така, без да слагаме в тиквата. Така, в настроение и заедно ще точите тази баница, за да видят нашите зрители как се случва това, да. И за да имате вие помощ. Разбира се. Поканихме Мариана при нас и може да започвате. Да. Да. Тези кори ще се точат по-тънко. Да, не така? Да. Стигне ли масата? Стига масата, спокойно. Сежи, ще пречи. Може ли всеки да се научи да точи? Може. Добро желанието. Защо да не може? Стига да има желание. Всичко става с желание. Немаш ли желание, нищо не можеш да направиш. Да започнем с точилката. Каква трябва да бъде тя? Какъв съвет ще дадете на младите домакини? Има ли значение каква е точилката, когато се точи? Някои обичат по-тънка точилка, някои по... има и още по-двели от тя. Но зависи кой как. Вие каква предпочитате? Аз предпочитам тънка точилка. С дебяла точилка не мога да точа, казвам. Да. Каква е точно техниката? Ми... отвътре навън. Да, да. Сменяваш това, за да е кръгла. Иначе от една страна, ако я хващаш, тя трябва продълговата. Е, това въртиш. Да, и затова се въртиш. Да. И затова става кръгъл. Случвало ли се да не стане и каква може да бъде причина? Случва се да се залепи и да не може да отлепиш. Некога и от брашното. Да. От брашното? Не си от брашното. Температурата в стаята има ли значение? О, не. А иначе това е тесто без мая. Да, без мая. Кога се замесва такова тесто, се слага и по една-две лъжици оцет, за да се тегли. Олио съм слагала аз. Трябва ли да се внимава и при количеството плънка, което ще се разпредели по места? Еми то зависи от плънката. Ако е повече, може да се разнесе навсекъде така. Да има равномерно навсекъде. Предвид, че тиквата не е минала топлинна обработка, не, дали ще не. Се изпече? Ще се изпече, разбира да, се. Да, защото е дебело, да. Не е готови кори. Различно ли се пече баница с готови кори и баница с такива точени? Ами, когато е с готови кори, тиквата се малко кавардисва като плънката за парника, за да може да е по-полуготова, да не остане сурова. Защото корите се изпечат по-бързо. Да, да, точно. Иначе сега в този случай няма нужда от, да се запържва. Мариана, готова ли си ти? Готова съм. Много люто. И олиото в примерено количество? И да не е много мазна, по-мъничко. Не всеки обича мазното и така. На око? Да. Сега ще бъде интересно да видим как ще я навиете. Така, как се навива? На по-тънко или на по-широко? Как е по-добре? То е по-добре отдолу да има на хартия. Аз от дома си имам хартия. На хартия... Да, като я натъркаляш. Да, и тя сама се Мариана, навива. Който ли ще слагаш? Да, да.
И така. По този начин се подготвят всички кури. Баницата вече е завършена и е готова за фурната. Да, да, готова е. С голяма мъка направихме и баницата. С общи усилия? Да, да, с общи усилия, с благодарение и на вас, готова е баницата да се пече. Доволна ли сте от вида и към момента? Ами за сега доволни сме, разбира се. Кажете как се пече такава баница? Ми такава баница се пече на умерена форма. По-дълго време, за да се обвари вътре тиквата в нея, понеже тя е сурова. Да. На колко градуса се пече? 150-200, най-много. Да. Добре. Ще я наблюдаваме и да, след това ще я покажем на нашите зрители. Разбира се, да се види какво е направено. Със сигурност тиквеника изглежда много добре. Току-що е изваден от фурната, уважаеми зрители, и следва да го видите как изглежда. Какво остана да се добави към него? Пудра захар. Пудра захар. За още мъничко сладост. Да, да. А и вид, така изглежда още по-добре. Е, да. Вече си е вид сладкиш. Обичаш ли тиквеник? Ами да, горе-долу. А можеш ли да месиш, да точиш? Ми опитвам се, знам и понякога помагам. Добре. Трябва ни лопат, за да го извадим. Домашните кури се личат. Да. Домашните кури. Малко по-твърди към момента. Ами ако го оставим още малко да умекне, просто ние топъл го режеме. Но пък е станал хубав много. Усеща се канелата, цикрата. Да. Великолепно. Иначе може и ванилия. Ако някои не предпочитат канела, може и ванилия. Ето така, уважаеми зрители, изглежда този тиквеник. Имайте готовност малко по-късно да си запишете продуктите за рецептата. А представителките на група Стримона ще изпеят една песен, с която да си кажем довиждане. Васи, Йорданка и Мариана. Коя песен ще изпеят? Ой, Стано, Стано. Защо не я избрахте? Ами това е песен от нашия репертуар на групата. Да. Ми харесва ни, като ходим, харесват я. Весела песничка и така. Добре, ще я чуя с удоволствие. Ой, Стано, Стано, Мари, любава, Стано, що одиш, Стано, грижна на вода, грижна на вода, тъжна на оро. Се къде одиш, стоя се си се фалиш, состана ода и друга лъжа, состана ода и друга лъжа. Настана дава мори бели грошове, на друга давам жълти жълтици, на друга давам жълти жълтици. Не слушай, Стано, мори селски зборове, селски зборове, остри ножове, те искат, Стано, да ни разделят. Тиквеник. Необходими продукти. За тестото 400-500 грама брашно, една щипка сол, около 200 мл вода. За плънката 300-400 грама тиква, 150 грама орехи, 1-2 чайни лъжици канела, захар за поръсване на корите на вкус. Световен шампионат по фолклор World Folk
шампионатът с най-висок ранг от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. 14-то издание на Световния фолклорен форум ще се проведе от 28 август до 1 септември в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Вокални формации, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички възрасти и от цял свят отново ще се превърнат в радетели за мир в планетарен мащаб. Заповядайте! Черноморски забор Еврофолк – едно от първите и най-колоритни събития от музикални празници Еврофолк. 21-то издание на фолклорния форум ще се проведе от 4 до 8 септември 2024 година в две от най-живописните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Покажете таланта и любовта си към фолклорното изкуство. Завладейте сцената, но и сърцата на публиката и телевизионните зрители. Станете част от 21-я Черноморски събор Еврофолк. Очакваме ви! Днес в рубриката Етнонаходка ще ви представим фолклорен певчески състав Тракийка към Тракийско дружество Димитър Маджаров, град Кърджали. Художествен ръководител е Дончо Дойчев. Този състав беше сред участниците в 15-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк, провеждан ежегодно в градовете Поморие, Несебър и Свети Влас. Следват песни и интервю. Вижте всичко! Добро лёд.
плаче, вино да пия, да пия. Кончито да ми завържеш във ваште темни хари, пак меня добро самерли миндери. И тугас дама попиташ, и защо едва се киде. Ще ти добро отвърна, че зара тебе духу дам за твоята снага. За лице, за лебедово, за кушка, за паунова, за осни, за Здравейте, много се радвам отново да се срещнем с вас този път в град Несебър. Миналата година срещата ни беше в Китен. Това е продължението на нашето познанство. Нека да се представите все пак за нашите зрители, да кажете кой състав ръководите. Специално аз съм председател на тракийската организация Тракийско дружество Димитър Маджаров в Кърджали, но тук водим и Народно читалище Тракия 2009. Тя секретарката е тук, която Красимира Атанасова. И състава, с който се явяваме от Тракийско дружество Димитър Маджаров, се нарича Тракийка. Миналата година той беше лауреат и съответно класиран за този шампионат Евро, фолк шампионата, да. Много сте интересни, много сте различни. Кажете защо? Да обясним. Ние основно нашата цел е да запазим фолклора. Фолклора, който са пренесли нашите деди. Ние сме потомци на беженци от Беломорска Тракия, от Западна и Източна Беломорска Тракия, от Мала Азия. И като такива носим тяхния, така да се каже, тяхната култура, тяхния фолклор, тяхните обичаи. И се стремим да ги запазим така, както са автентични. Но целите ни не се ограничават само в Западна Беломорска Тракия, Мала Азия, нали? Но и в Родопите. Ние имаме
тракийски дружества по всички, по целите Родопи почти, имаме в Златоград, което е Смолянско, имаме в цялата Кърджалийска област и там имаме състави. Имаме някъде 7 състава, от които 3 детски, танцови, възрастни певчески, така че стремим се автентичния фолклор не само в град Кърджали, но в област Кърджали и съответно в Родопите да бъде запазен и съхранен и предаден на следващите поколения. Кои години се завръщат в България? Ами, те са много години, т.е. беженците специално от тази част, значи още от 1878 година по време на освободителната война, руско-турската освободителна война, част от беженците, нали, се завръщат в България. След това по време на Междусъюзническата война, която е 1913 година основно и след това при предаването на Тракия на, съответно на Гърция и на Турция. Турция е източна Тракия, Одринска така наречена, а западна Беломорска Тракия е предадена на Гърция. Това са след Първата световна война и до 1925 година това е един така периодичен поток от беженци, който се заселва част от него в Кърджали и в съответно Южна България, Източна България, така че тракийските организации са в този пояс, Източна и Южна България основно. Какво е характерно за фолклора, който изпълнява състава и колко близко сте до първообраза? Ами, не знам дали го разбирате, когато говорим ние или когато пеем нашите думи, които произнасяме с песните. Стремим се той да бъде автентичен така както е, даже понякога се налага да правя превод. Да. И така че смятаме, че сме много близко, тъй като те не са променени, не ги променяме. Това както са пренесени от там, така ги представяме и на публика и така се опитваме да ги разпространяваме. Не променяме. Не е познат този автентичен фолклор. Момента не е разпространен. Не може да го чуете, да кажете, чухме го по радио или по телевизия. Не, няма такова нещо. Дружеството ли има грижата да съхранява този фолклор? Ами, тракийци, разбира се, те са, когато са дошли още от Тракия, от земите на Тракия, те тогава много такива изследователи са записвали много песни, а част от тях са съхранени и при нас. И ние сега ги възпроизвеждаме, но, както ви казах, не само в Кърджали и от тракийската организация, но и в Родопите също това се опитваме да правим. Специално вас искам да поздравя за песните, които изпълнихте на тази сцена, но вие не за пръв път участвате в Еврофолк, нали така? Да, така е. Благодаря много. Аз искам да кажа, че от 37 години участвам в този състав. За мен това е една школа. Черпим с пълни сили от тази съкровищница, наречена български фолклор. И мога да кажа, че народното творчество, българския фолклор, то е израз на извор на красота и родолюбие. Изпълнявате ли песни от преселници? И вие самия, да, наследник ли сте на такива? Аз не съм наследник, но изпълнявам. Член съм на тракийската организация от дълги години и участвам в ръководството на тракийската организация. Пея, разбира се, да, песни от Беломорска Тракия. За мен тези песни са история, разказана с песен. Това е живата история за тази нелепа, трагична съдба на беломорските българи. Това ли ви дава сили да изпълнявате по този начин тези песни, защото наистина докосвате? Да, това ми дава сили да изпълнявам с старание и с чувство на осъзната отговорност тези песни. Точно така, но и без талант не може. Отново ви поздравявам, честитя ви
всички отличия, които получихте тази вечер на сцената в град Несебър. Желая ви наистина да бъдете здрави и продължавайте да пазите така ревностно фолклора. Благодаря, че сме и класирани за следващия световния шампионат по фолклор. Още по-високо стъпало. Да, още по-високо стъпало. Благодаря. Благодаря ви. До скоро тогава. И на вас. Благодаря ви. Със сигурност сте останали впечатлени от всичко, което се случи днес в фолклорна трапеза. Гледайте ни отново и следващата седмица, когато кулинарното ни пътешествие ще продължи. За днес от мен, довиждане, скъпи телевизионни приятели!